И така, здравейте, приятели, продължаваме с третия епизод от поредицата на менеджер мода Спирин Готс Делчев. Сега ще се справим срещу Ботев Враца, които са един на наистина кора съперник. По-точно бяха в А група, сега са в Б. На техния стадион ще играем. Сигурно си спомняте, че при време имах... Бях правил менеджер мод с Спирин Готс с Ботев Враца. Бях направил един сезон, мисля, че. Надявам се, това се повече с Гоце Делчев. Двата тима се зависват. Ние направихме едни изключително добри мачове и излизаме с обичайния си състав. Атака за Ботев Враца още в първите минути и възможности. Какво се случва? Николай Николов в трета минута, врачани повеждат в резултата. Наистина много силно начало за врачанския тим. Николай Николов изправя публиката във Враца на крака. Погледнете само какво центриране, прекрасно центриране, нямаше какво да направи много бързо темпо на игра на Ботев и 1 на 0. И ето, че тук можеше да последва втори гол за врачани, само късмета тук. Отново същия гол ще да последва Брауче, беше неточен този играч. Сега нека видим тази атака на нашия Гоце Делчев. Томислав Павлов. Да, към Борислав Хазуров. Бавно обработваме топката. Просто виждате каква сгъстена защита на врачани. Албин Ходжа. Нищо не направихме тук. Все пак топката остава в наше притежание. Не забело. Отново центриране на врачани и в 45 минута резултатът става 2 на 0 за Ботев Враца. Просто в този матч трябва да има от статичните положения. Погледнете отново подобен гол като първият, стигна на топка и Андрея Танасов карва. Край на първото полувреме 2 на 0 в полза на Ботев. Сега отново възможност за Ботев Враца, Иван Коконов сигурно ще вкара тук. Не! Отново блестяща намеса на Георги Китанов. Ново центриране. Справяме се обаче. Сега трябва да бързаме за контратака. Много се забавихме. Хазуров. Извещо подаване към Панайотов много дълго. Владислав Христов успява да бъде. Бруно Висенте. Грешка сега на врачани. Нали ще се възползваме? Не. Много нищо. Може би Смяна ще направя. В състава. Така ще опитаме да заиграем с двама нападатели. Просто няма какво да губим. Виктор Шишков влиза на място на Драги на Ходжа. Така. Това ще бъде. И какъв малък шанс. Погледнете само каква атака тук направихме. Само късметът ни попречи да вкараме един гол тук. Погледнете какъв хубав фаунтов удар, който срещна на пречната грена. Край на матча. Започваме епизода с загуба, но няма как да иначе. Просто доста хаотична защита при статичните положения. Много хаотичен бих казал, а и този гол в третата минута, който падна, просто ни се круши тотално и нямаше как да надвинем врачанския тим. Сега ще види следващия матч. И така започваме следващия матч за епизода, който е срещу Ботев Пловдив, които до момента са на първо място с 9 точки. Тоест не са на първо място, извинявам се. Не, на първо място точно така, но не с 9 точки и ще ни спорта стане в този матч, като мъкини сме. Добра възможност сега за Ботев Пловдив, удар! След което какво се случва там, по някакъв начин успяваме да избием топката, просто изключително комична ситуация и отново добра намеса на Георги Китанов. Да поясня сега обаче контратака. Албин Ходжа, забавихме се, все пак подаване, удар, аут. Края на първото полувреме 0 на 0 до момента и 1 на 0. 52-ра минута, Драги Коцев карва за нашият Пирин. Ето отново голът. Доста съм радостен, че вкарах този гол, тъй като играехме по-добре от Ботев Пловдив. Надявам се успеем да задържим просто. Тук Драги Коцев самостоятелно успя да пробие по фланга и да си освободи пространство за изстрел. Опасна атака сега за пловдивския Ботев. Центриране. Много страдаме от тези центрирания, трябва да внимавам. Силно избита топка напред. Трябва да задържиме до края на матча. Сега разиграваме от страна Ботев. Хубав пас.
Тоест не е много добър, все пак грешка тук. Центриране, сам е тук. Няма кой да избие, Балджийски се намесва горе-долу добре. Атаката обаче продължава. Доста е трудно на Legendary. Трудно се вкарат глоби, трудно се задържа резултат. Удар сега на Иван Цветков. Аут обаче. Край на матча, успяваме да победим Ботев Пловдив с 1-0. Гол на Драги Коцев. Китанов, Георги Китанов беше играч на матча. Така, сега ще видите и матч срещу Локомотив Пловдив, който ще бъде последен за този трети епизод. За сега добър матч се получава, загуба от Ботев Враца с 2-0. Победа над Ботев Пловдив като домакини с 1-0. Сега имаме тежко гостуване в Пловдив отново, този път на Локомотив. Ето тук Game Settings Legendary, да видите да не кажете, че нещо ви лъжа. Сега ще си изправим срещу Локомотив Пловдив, който няма да е леко гостуване. И надявам се поне на точката. И какъв гол! Какъв гол на Борислав Балчийски! Той вкарва и първия си гол с фанелката на Пирингот. Делчев, но погледнете само каква атака за Фърнисо тук. Ето отново подаване, с едно докосване, бързо връщане назад и Балджийски с по-особия си ляв крак, с много мощни изстрел, успява да направи резултата 0-1. Сега какъв хубав пас за Диего, малко дълъг му дойде обаче. Топката е в ръцете на Георги Китанов, нашият вратар, който до момента се представя брилянтно. 19-годишният талант на Черно море и доста ефтин ми излезе между другото. Сега видим тази атака, Коцев, с едно докосване, бърза атака правим и все пак добра защита на Локомотив, справят се. Не, Балджийски отново. Драги Коцев. Опитвам да изграждам бавни атаки. Борислав Хазуров! Удар на Борислав Хазуров! Какво стана тук? Нямаше ли фаун с това? Няма такъв отсъден. Коцев центрира. 2 минути добавено време. Топката е избита. Възможно за контратака на Локомотив. Трябва да внимаваме. Точно в края на полувремето Диего. Горе-долу ги затворихме. Атанас Кордов сбъркаха. Сега топката ще бъде силно изчистена напред. И края на първото полувреме. 1-0 водим. След гола на Борислав Балджийски, 23-та. Сега видим тази атака. Васил Панайотов. Позабави се Васил Панайотов тук. Доста задържа топката все пак. Възможност, удар и 2-0. Драги Коцев отново вкарва 52-а минута. Просто мачкаме на Legendary. Буквално мачкаме. Погледнете, с хубав мощен изстрел успя да вкарва Драги Коцев. И смяна също така. Атанас Деновички излиза на място, Атанас Киданин. Малко да укрепим защитата до края на този матч. И край на матча. Отново победа като гост. С този път с 0-2 побеждаваме Локомотив Пловдив и демонстрираме една много добра гостуваща форма. Сега ще си молете на един матч. Мисля, че той избирал ще бъде. В смисъл такъв, трябва от време на време да си молетват. Няма как. И това ще бъде края на епизода. Сега ще видим с Берое какво ще направим. Един вид, като ги симулейтваш някои мачове, играчите успяват да си починат. Това е идеята. 2-0 ги побеждаваме. 2 гола на Драги Коцев. Отново ще ви покажа трудността да не кажете после нещо. Legendary. Добре. И това беше за този епизод, надявам се да ви е харесал. До момента се намираме на четвърто място с 14 точки, което е просто едно неочаквано нещо. Докато Левски са много зле, в момента са на 14-то място изпадващо с 5 точки. И очаквате следващия епизод, в който ще видите мачовете срещу Черно море. Да, там много важен мач за Георги Китанов, бившият им вратар. Монтана и срещу Литекс. Чао!